Добро утро, хора. Пак сте с бат Ваньо. Неделя днеска. Пак съм за риба. На река Тунджа съм. Мъгливо. Обаче тихичко. И ще видим тук сега с едно телескопче какви ще ги свърша. Там захраних бяло червейче, така надолу малко фърлих. Гранулки фърлих малко също. И край. Друго не храня. Имам шарен червей, бял червей. Имам жълъдов червей. Имам и толен. Колеги. И тук на село Самуилово, пак Сливенско съм. Намерих тук на местенци, перфектно. С телескопчето съм. С ластиката на върха. Защото тук има големи моронажи, топалки големи. Тук едно местенце набарах. Уникално тук столчето. Ето тук си имам поставка. Ето тук и царбичка даже взимам малко за всеки случай. Ето тук столченцето. Върбите тук. Ама Райко се показва, сякаш може и да изгрее. Ще видим какво ще стане. Ето тук. Плитко е. 70-80 см. Не знам. Иначе тунджата тук е прекрасна просто. Ще видим какви ще ги свърша, колеги. Тъй като и студено, колеги. 14 декември, мамка му. 4 градуса. Тук едно чайчета с една домашна баничка. Ето като бат Ваня сега, домашна баничка. С нощи я правих. Тя жената не се занимава много. Ай на здравечка, колеги, но чайче топло. Охо. Перфектно. Тя тази баничка много си не съм сложил и масло. Майко, чурбаджиска. Половин час, колеги, тук стоя. Нямам удар. А сега, че я да го видя този. Вира нататъка. Има ли хубави местенца, не съм идвал тук. Аз миналата седмица минах от тук само. След прасето качих клип, къде бях на прасе. И от срещния брак гледах насам. И видях, че тук е хубави места. И днеска рано събален, 7 часа бях тук. Там е моста. Там моста за Мечкарево, тук Самуилово Мечкарево, не. И сега ще видим, тук ще ви покажа. Има ли хубави местенца, няма ли? Тук гледаме едно местенци. Тук също супер така. Тук много хубави местенци, има плитичко. Там. Тук има паднал дърво. Там разлято от среща брига. Хубаво беше, ма. Тук ми се видя по-хубаво. Минал седмица. Тази е кодора, колеги. И сега ще ви покажа тук само вирчето. Набързичко така. Тук някаква паднала върба, има голяма. Да, тук може да се слезе спокойно. Тук така може да се слезе. След да пуши, че е мокро. С потуши, колеги. Тук спинингисти, минингисти. Рай за тях. Тук. Върбичка тук. Мястото широчко, не е лошо. Тук е добре. Пловчици тук момчета се работят. Тук пътечка има някаква. Може да се слезе. Калвери, колеги. И аз съм там от Сабаля, ама не иска.
Няма, бе, братле, хем захраниш черви, гранули. Няма бой. 80 санта. Стънта потъмно бях тук хем. Не, снимам си клипче за YouTube. Имам едно каналче YouTube за риба с Бат Ваню, ще напиша. Ако искаш да вас снимам, да ви кача в YouTube, да станете известни. И ако не искате, няма да вас снимам. Ако искате да вас снимам, искате ли? За риба с Бат Ваню в YouTube, като чукнеш клипче, имам 50 клипа, 200 абоната, вече имам 300. Колега да вас снимам, бе. За YouTube да вас снимам, ако искаш едно клипче да направим. Ще ви качим в интернет средата, ще бъдете известни сред рибарите. В моя канал само рибари гледат филмчетата ми. Имам към 50-60 клипа. Обаче, Никълве, колегата спинингиста си отива. Ето, колеги, виж колко хубаво местенце. О, супер е тук. Там върбите отсреща. Тук и ни колеги. Фърляли са тук дънни, плъвки, млъвки. Колега, здравейте. Ще вас снимам край. Станайте известни вече. Ох, майко, те са наляли пилинчето. Ах, маля, мила. Гледай, колегите, какво са направили. Ох, пилинчето. Саламчи, кашкавалчи, машкавалчи, браво. Колега, откъде сте вие, печаги? От Сливен са момчетата. Ето, фърлят тук, плувчици, мъчеца. Една рибка поне няма ли фаната да снимам, бе? Ари, бе, какво фана, муронаши ли? Гърбавица ли, ко? На кефала, какво му викате? На кефала, аз съм Сливен, кефал му викаме. Едно кефалче фанали колегите. О, бабацо, то голямото палка, брате, браво. На колко фанал човек? На бял червич. Бял червич, момчето, гледай го. Има 700 грама поне. Колеги, браво, странта рано като дойдете. Дуп! Там върбите отсреща. Да. Супер, ето, чакай, че ли го фана, пичага? Браво, че ли го фана? Браво, брате. Който върля кепата. Който фърля живарника, викаш, той е, натиска тук пилинчето. Браво, момчета, живи, здрави да сте. Охо. Колега, и ти си от Сливен, сигурно? И ти си от Сливен, браво. Така, мъча се аз там от половин час, обаче пък не знам, може па да почне по-късничко, знам ли. Там колко бой до среща? Има ли бой? 1 метър поне няма ли? Там някъде. Баво, стара. Премине слабичко, 80 санта, ама тук хубаво, разлято, така чистичко. Ма то скифал голям късмет, викаш. Дан, айде нащи. Тъмно тук по мъглата. На плувката ли, как? На плувката, браво е. И тия с бъртлета тук. Тъй, чай да е нататък да ви знам с какво ще направим. Значи канала ми се казва За риба с Бат Ваню. Напишеш ли в YouTube и за ми канала. Там ще се видите. Преглед на канала, като направиш в YouTube, нали? Ходите се гледат филмчета, не? Тъй. Ще се видите така, печагите. Браво, момчета, какъв голям кефал. Ашко съм, машала. Чай тук Бат Ваню да снима малко. Ето, колеги, вижте какво хубаво местенце. Тук има пътечка. Супер. Ето местенцето. Браво е. Момчетата известни станаха в YouTube. Гледайте ги. Направете коментар. Дайте по един лайк, където казват младите. Пада се нагоре с надума. Пада се нагоре. Много хубаво местенце. И направо върха. Вижте, колеги, тук направо разлята тунчета. Един бой, метър казаха момчетата. Има тук местенце. Тук има пътечки нагоре. Тук с кола не може да дойдете. На моста там оставате колата, чисто има място. Като паркинг и пешачката. Малко ни чистят тук, малко фърлят баклуци, значи много маят. После, като се тръгам, ще взема и носа чувалища 2. Ще обера тук всичко, няма как. Каквото мога ще обера. Винаги го правят това, колеги, правете го и ви. Нищо няма ви се откъснат ръцете. Като дойдете, като седнете на хубаво, ете да ви хорошо. Карикатор снаци да ви хорошо, като седнете. Тук е, супер е. Браво, той вирчи. Направо от асфалта на 2 крачки тук. Тук пътечка си има. Тук между върбите, ще внимавате. Тук сега ще видим да мина. Лекичко тъй. Да не падна водата. Няма да падне, Бат Ваню, внимавай. Хопа! Така. Тук пак още по-хубаво. Тук спокойно може да фърляте дънни. Пак лятото кой знае кисенки. Тук, то супер тук. Тук някакви върби. Ама не е много дълбоко, плитко, 1 метър, обаче отсреща може би е малко по-дълбоко. Тук пътечката.
тук стъпалца е. О, тук изигра нещо. Ей, тук, колеги. И тия върбалаци много хубаво тук. Ей, откъде да пътечката. Вижте, тънчета, не е лошо. Не е лошо. Какъв голям кефал, момчета. 7-80 грама поне беше. Пах ти зера. На бял черви, вика. И аз съм на бял черви, 18 номер кука. Обаче, ще може би по-късно, не знам. Ей, тук е пак местенца. О, виж, тук ти е паднал ти върби. О, среща лейти, как паднала върба. Уникално. Ей, там отсреща ония брегове, там колата може да идете. Оттатъка преди моста завивате надясно и тръгате по черния път, там на брега може. Отсреща бреговете са хубави и чисти, а обаче не знам дали има там риби кефалици. Са крият такова върбици. Според мен. Паднали с дървета. Ето те вече не мога да мина. Трябва да излезна нагоре. Ето така по една дига. Ох, майко, и се прибия тук да има живота. Така, колеги, за вас го правя. Да видите тук е това вир. Отсреща, значи казах, бреговете са супер, не са обрасли. Аз съм хорял там преди години. Аз сетих, като го видях. Има бой, обаче не знам дали има риба. Ето тук пак през върбите минаваме базваним. Ето къде. Ето тук пак има местенца, супер. Ето, колеги, вижте. Значи отсреща. Ето като е лекичко. Така. Вижте отсреща какво става. Там бреговете са чисти. Там има ни колега. Тунджата много бавна тук. Много бавна, обаче не е дълбоко. Тук имам към. Ами, колеги. Ако фана нещо, пак ще снимам. Отсреща колата спокойно може да спрете. Никакъв проблем. Ами, колеги, ако фана нещо, ще снимам. Ами, колеги, това е тук. Полето. Чисто е, може да вървите и да седате надолу. Къде да видите местен, седете. Супер е. Ако фана нещо, ще се включа пак.